размърдах се най-после, ей, време дойде да се вдигна на крак. Искам да стигна далече, обаче не мога да стигна далече с гласа. Слушай сега за ледея, гледал съм римите само в панел. Когато се включат играта, тогава ще панат в ръката жените от ел. Штракат ти нещо в главата и бум, кефе се адски на пейнтбол. Зеленото топче, когато попадне където най-много си искал. Сякаш си мисля, че малко съм луд, нека си мислят, аз имам акаунт. Понякога някой забравя, че мога да правя черни магии със саунд. Смешни са всички, които застават на пътя ми, аз съм кретен. Няма да спирам по пътя си, дачи до края остава си вечно зелен. Мазура до гаря следите, остава главата, ще гръмне най-много до 3. Прекъсвам, обаче не влизам, защото излиза ми, трябва ми виза, нали? Веднага ти казвам отново здравей, когато ми така вече не пее. И няма да питам дали не е зле, а веднага ще пусна голямо масе. Обърни се добре, ако питам защо, ще ти кажа Мазура е номер 1. Точно есен става проект 2.0.0. Идва е в рая, където коза е рол, главата е пъзел, дава и кефе и става играта, така е при нас, страни от средата. В рая, където коза е рол, главата е пъзел, дава и кефе и става играта, така е при нас, страни от средата. А когато си при нас и чуваш моя глас, ако не знаеш що е газ и искаш да си като нас, това не е проблем за вас, разбира се. Няма как да си одобри, склад е лесно, човече, чуй ме. Няма как да си с нас, родно гето. Знам ги всички до един, изчезват яко тим, щом видят някой господин като изполин. От пластилин с вазелин, с някой клин и някой спин. Откъде на къде, моля ти се. Аерозолът цъкне върху стената, не променяйки нещата в играта на децата. Задоволяваш си главата, аз не съм сам, аз съм с Бога, съм в влада. За всички крута Мазура, палете го веднага, но не на Баба Яга. Ти в Добрич, никой не те стяга. Да, никой не те стяга да правиш това, което искаш веднага. Когато запиташ козата на възел, и коза е рол, главата е възел. Давай хер и става играта, така е при нас, страни от средата. Ендо, когато излизаш с спрея в ръка ми и цапаш, искам да мога да влизам с муза стил и цепе на дюза, без да ми пречи момчета с синята риза и без да ме плаши с пардиза. И зная, че някога всичко това, за което мечтаеш, ще бъде реално. Става тогава графити навсякъде, идвай в рая, идвай в рая. Идвай в рая, където коза е рол, главата е пъзел, дава и кефе и става играта, така е при нас, страни от средата. В рая, където коза е рол, главата е пъзел, дава и кефе и става играта, така е при нас, страни от средата. Идвай в рая, където коза е рол, главата е пъзел, дава и кефе и става играта, така е при нас, страни от средата.